Ще ти кажа една мисъл на зулусите. Те казват, че мъж, който не си държи на думата, струва колко струва въздуха над главата му. Това е мисъл на зулуси. Интересно. След се за нея скоро. Това е ясно. Сега си представи, аз съм в тази позиция. Аз ти казвам това нещо по телевизията и след това той е в телевизията, което означава, че излъчено по телевизията е в интернет. И аз правя след това обратното на това, което съм казал. И това нещо се случва като, нали, че заприличам на Марешка. Кажи ми се, И на че... Тома Биков. Бе, Маре го то. И на един куп други. Бе, добре, бе, хубаво. И аз се представи как се подреждам в тая редичка. Човече. Би било Fabi! Kurwa! Fabi! Kurwa! Fabi! Още като много запишем министър-председател, Fabi! нека си осъзнаем това личности, които страните за Демократския компания. Мислите за тях, смятате ли, че една бъдеща комисия по ревизия трябва много сериозно да засегне